Преди като бях малък, по моята улица всеки ден минаваше един и същи човек, който ми беше съсед, минаваше всеки ден минимум по 2 пъти. Веднъж за да отиде на работа и веднъж за да се върне. Тъй като този човек строеше къща по това време, много пъти през обедната си почивка пак минаваше по улицата, за да отиде до къщата да свърши някаква работа или да помогне на някой майстор. Този човек всеки божи ден минаваше по един и същи път, беше облечен с едни и същи дрехи, те му бяха работно облекло. И 2 неща ми правиха винаги много голямо впечатление. Първото, че винаги е наведен надолу, главата му винаги е наведена надолу, а второто беше физиономията му. Физиономията му показваше такова отвращение, такава ненавист. Просто четеш му го в физиономията, дори в структурата на тялото, както е наведен. По-интересното беше вечер като се прибира. Вечер като се прибираше, главата му беше изправена. Физиономията една идея по-малко намръщена, може би защото го е чакала много работа по къщата, не знам, не мога да кажа, но определено физиономията и изражението му сутрин, когато ходише на работа, и вечер, когато се прибираше, имаше огромна разлика. Този човек не го бях виждал няколко години. По груби мои сметки, той вече трябваше да е пенсионер и естествено аз си помислих най-лошото. Помислих си, че този човек най-вероятно е починал вече, тъй като физиономията му изобщо, както ви казвам, не вещаеше нищо хубаво, не беше изобщо добре. Истината обаче е, че този човек, откакто се е пенсионирал, не е излизал от тях. Този човек е останал затворен в къщата си, която вече е завършена, и да, той наистина е пенсионер. Както се е пенсионирал, стои само в границите на къщата си. Предимно лежи, гледа телевизия. Дали това не е процес на равновесие? Дали по този начин той не се опитва да се оттърси от всичко онова негативно, което е преживял през годините? Дали онази физиономия, за която ви разказвам сутрин, сега не се опитва да я промени? За мен също е интересно. Бих му отишъл на гости, за да го видя как изглежда, в какво ментално и физическо състояние е. Надявам се да намеря време някой ден и да видя, но определено действията, които прави в момента, аз научих за тях от неговите роднини, от неговото семейство. Той е затворен не само в дома си, който наскоро е завършил, той е затворен и в себе си. Дали има някакви странични ефекти, като употреба на, по-скоро като свръхупотреба на алкохол, не знам, не мога да кажа. Дали има промяна в изражението и в излъчването, също не мога да кажа. Единственото нещо, което мога да кажа е, че той е един добър човек, който има 2 деца, а по онова време и двете бяха учещи и някой трябваше да ги издържа. И не знам дали цената, която е платил, се заслужава, и то най-вече в неговите очи. Не вярвам децата му да оценят това, което е направил за тях истински, но силно се надявам той да е разбрал дали наистина се е заслужавало.